Много често ме питат клиенти колко струва да се довърши една баня. Днес ще се опитаме да дадем отговор на този въпрос. Това е Християн Христов, той е собственик на фирма за довършителни работи. Здравей, Християне. Ни разкажеш кои са основните моменти преди да започне някой да си довършва банята? Какво трябва да знае? Има ли последователност, която трябва да се спазва? Да, най-важно е първо разпределението да се реши, как ще бъде разположена банята, тоалетни, душове, мивки, това е най-важното. Съответно след това е важно подготовката за преди плочките. Това са двете най-важни неща. Тоест за маските да бъдат направени? Ами всичко да е направено както трябва, подготовката за маски, рамни стени, хидроизолация правилно направена. Случва ли се често в новото строителство да трябва допълнително да се прави за маска? Да, случва се, както и мазилка, защото на места е криво. А как ориентировъчно да ми кажеш, как вървят цените, примерно за труда? За всяка баня цената е различна спрямо изискванията на клиента, спрямо разположението, дали ще има структури за вграждане или